Здравейте. Как се казваш? Аз се казвам Рафаел. Рафаел, на колко си години? Аз съм на 25. А откъде си? Аз съм от Калифорния, Сан Франциско. Роден съм в Филипините. Какво те доведе в България? Аз съм доброволец от Корпуса на мира. Браво, бе! От колко години си в България? Бил съм тук за 2 години. Само 2 години и така говориш български. Талант. Браво. Мерси. А какво прави Корпуса на мира? Аз съм учител по английски в Брегово. Малък град до Сърбия, Видинско. Сам ли си тук в България? Сега. Сега ли? Семейството ти къде? Те са в Калифорния. О, не ти ли е мъчно за тях? Аз ги липсвам, Ти ги липсваш? Да. Добре, кои песни си подготвил? Облачеле бяло. Само, че аз не можах да намеря инструментална версия за това. Нищо. Значи акапела ще ни я представи. Сега ли? Да, заповядай. Сега ли? Я кажи ми, облачеле бяло, отде идеш, те си ми летяло, не видя ли бащини ми двори и не чули майка да говори, що ли прави моето черомило с чужди хора, чужди обделило. Ти кажи, облачеле бяло, живи здравче, тук си ме видяло. Рафаел, ела да ти стисна ръката. Аз не съм чувала българин да пее така тази песен. Заклева ми се. Браво! Ти ме накара да се разплача. Страшно. Вау! Аз не съм чувала по-вълнуващо изпълнение на Облачеле бяло. Настръхнах. Ти имаш един от най-добрите гласове, които съм чувала. Благодаря. Ще бъде много готино един филипинец от Брегово да победи X-Factor. В България. Ще видим. И аз искам да казвам нещо. Тези песните, които аз съм пях, е за учениците ми в Брегово. Защото I wish they were here with me right now. Нека да гласуваме. Огромно да. Рафаел, от мен имаш 100% да. Мерси. Рафаел, имаш 4 дата. Мерси много, мерси.